такъв ключов областен център на България управляващата партия да издига такъв недоносен кандидат. Човек, който няма елементарна политическа култура, човек, който няма никакъв бекграунд и човек, който ако влезне в общината, ще сбърка ТСУ с портиерната. Това е меко казано цинизъм и считам, че управляващата партия, издигайки този дюнерджия, показва, че тезата на Бойко Борисов за дюнерите спрямо арабската политика се превъплъщава в Кърджали с нови измерения. Наистина, не само че е смешно, но е изключително жалко, че за по-малко от 2 години ГЕРБ с опашати лъжи се опитва да измами гражданите на Кърджали. Първо пуснаха Вежди Рашидов, който дойде и се правеше на месия, който може да освободи Кърджали от робството на Доган, а се оказа фалшив месия и страхлив месия, на който Цецо Цветанов само му тропна по масата веднъж и той си сложи памперси от страх и не посмя повече да вземе веднъж поне отговорна позиция спрямо Кърджали. А колко пъти Вежди Рашидов дойде тук да реализира политическа мисия на управляваща партия ГЕРБ? Колко пъти дойде Вежди Рашидов да каже: уважаеми приятели, вие ми дадохте невиждан вот на доверие, като кредит на зелено ми го дадохте, аз сега трябва да направя нещо за вас. Нищо. Кръгла нула. И сега, за капак на всичко, са се договорили тайно с ДПС, защото прикриха няколко големи корупционни сделки, в това число и за водното огледало, и сложиха максимално безлична кандидатура, която да даде възможност ДПС да спечели изборите в Кърджали на първи тур с много. Това прозирам аз в кандидатурата на ГЕРБ. Не, че е обидно да си дюнерджия. Обидно е, когато управляващата партия има такова отношение спрямо гражданите на Кърджали. Това бях длъжен да го кажа. Прощавайте, пропуснах в началото.